Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с второто издание на проекта на Bloomberg TV България Tech 21. Тази вечер поставяме фокуса върху развитието на имотния пазар и строителството. Безспорно, пандемията постави сериозни предизвикателства и пред двата сектора, но пък и доказа тезата, че инвестицията в недвижим имот остава най-предпочитаната дори по време на световна здравна криза. А как да превърнем кризата във възможност? Тази вечер ще коментираме с инженер Георги Шопов, председател на управителния съвет на Националната асоциация на строителните предприемачи. Невена Стоянова, управляващ директор на Агенцията за луксозни имоти Луксимо, Стефан Ангелов, изпълнителен директор на Spotify Finance, доцент доктор Тодор Недев, изпълнителен директор и управител на Аустротерм България. Николета Кръстева, основател на студиото за интериорен дизайн Екстраваганс дизайн и инженер Ивайло Рашев, директор на Bosch Интер Домакински уреди България. Здравейте! Здравейте! Какви обаче са световните тенденции на пазара на недвижими имоти? Предлагам да видим в следващото видео. Пандемията се отрази разнопосочно на българския пазар на имоти. Едни сегменти се възползваха от ситуацията, други отчетоха сериозни загуби. Жилищният пазар в България запази сравнително висока активност под влияние на достъпните ипотечни кредити. Сделките с имоти като цяло намаляха, както и вписаните ипотеки. За периода април-декември 2020 в цялата страна бяха сключени над 155 000 сделки за всички видове имоти. Това е 9% спад спрямо същия период на 2019. Вписаните ипотеки за периода април-декември 2020 са 30 800, което е намаление с 16% за година. Банките обаче продължиха да предлагат жилищни заеми при рекордно ниски лихви и отчетоха много добри резултати. По данни на БНБ от май 2020 до края на февруари 2021 са отпуснати нови ипотечни кредити за близо 4 милиарда лева. Това е 5% повече спрямо 12-те месеца преди пандемията от март 2019 до февруари 2020. В крайна сметка, стабилното търсене остави цените на имотите на положителна територия. По данни на Евростат, апартаментите леко са поевтинели с 1,1% през второто тримесечие на 2020, когато беше първата вълна на пандемията. В следващите 2-3 месеца обаче се отбелязва ръст на цените, съответно с 3,5% и 1,7%. Така, към края на 2020, жилищата в България поскъпват с 5,4% за година. Следва да коментираме кои са факторите, които забавят строителния процес и как се отразява административната тежест върху цените на жилищата и сектора на жилищното строителство. Сега се обръщам към инженер Георги Шопов, председател на управителния съвет на Националната асоциация на строителните предприемачи. Инженер Шопов, искам да започнем от там, когато говорим за дигитализация и администриране на инвестиционния процес, как електронното строително разрешение, за което напоследък се говори толкова много, ще се отрази на цените на жилищата всъщност? Благодаря ви за въпроса, защото това е една от най-дискутираните теми в Националната асоциация, а и в браншовия съвет, който направихме между всички браншови организации и камари. Електронното строително разрешение не е електронно подаване или електронно получаване на административен акт строително разрешение. Това е процес, който се е наложил в света. Първо искам малко по-глобално да погледна и да кажа как административната тежест се отразява на всеки един от нас. В момента, за да извадиш едно строително разрешение на територията на София, са необходими от 1 до 3 години, а да изпълниш самия проект 2 години. Разбирате тези 3 години как оскъпяват самия продукт. Те първо внасят една неяснота на самата инвестиция и невъзможността за направа на времеви финансов график. Защото не знаеш една ли ще, три ли ще, пет ли ще. Това е поради неясните правила и не спазване на сроковете от страна на администрацията. Освен това, представете си, че сте купили за 10 милиона терен с кредит. И за тия 10 години вие плащате кредит върху този имот. Как ще оскъпи това стойността на имота, оттам и стойността на крайния продукт? Тоест тази административна тежест, която е чудовищна в нашия бранш и става все по-голяма и по-голяма, за съжаление, не ощетява толкова нас, строителните предприемачи, дори напротив, защото тя създава дефицит. Тоест има необходимост от една стока жилище, администрацията много бави процедурите и пречи, получава се дефицит на тази стока, тоест търсенето е повече от предлагането и цената се качва.
Това ощетява гражданина, защото той, когато дойде да си купи този краен продукт жилище, което е стока от първа необходимост, то е доста по-скъпо. Има ли такива изчисления, какъв процент от крайната цена на един имот всъщност би могла да бъде спестена, ако... Абсолютно, това са до 40%. Като пак казвам, това са директните изчисления на база забавяне и цена на финансовия ресурс. А относно голямата разлика в цените, тя идва именно от непозволяването да се получи дефицит. В нормалните държави, когато една стока, цената й продължава да расте, както е при нас 30 години, те сядат и казват, те, държавниците, къде сбъркахме, някъде сме сбъркали, да има такъв тренд непрекъснато нагоре, казват ми много голяма административна тежест. Това е все едно на вносителите на автомобили, да измислят всевъзможни изисквания, така че една пратка от коли да може да се внесе за 3 години, то тогава се получи дефицит на нови коли, цените им ще скочи. И казват ми, дайте да либерализираме режима, да упростим и да махнем част от тези рестрикции. Тогава предлагането се увеличава, качеството се увеличава, цените се спадат. Това е първи и най-основен икономически принцип. Електронното строително разрешение е стъпка именно към преодоляване на това. Ние много дебати сме водили с администрацията и те се опитват да поставят дебата на плоскостта дали то ще работи. Това е излишно, защото то работи в много страни, включително в съседни. Какъв е опита в чужбина? Може би най-лесно бихме могли да интегрираме чужд опит. Категорично, то дори работи в страни като Македония и Сърбия, които ние смятаме, че сме по-напред от тях, но в тази област, за съжаление, сме доста по-назад. Тоест дебата дали ще работи или не е излишен. Въпрос е кога ще го въведеме, защото то ще спести не само много наши усилия и мъки и унижения, но и на администрацията, защото тя също работи в един хаос и една административна неяснота. Електронното строително разрешение, пак казвам, не е толкова, че в електронен формат се подават документи и се получават в електронен формат. Това е система, която принуждава всеки общински и държавен служител да си свържи работата в срок и тя да е писмена еднократна. Там забележки се дават в срок еднократно в писмен вид. И когато ги отстраниш, то се смята, че процедурата е приключила. А не както е сега на час по лъжички и всеки път по нещо малко. Водили сте разговори в тази посока? Къде водят те обаче? Тоест, на какъв етап е подобна идея? За съжаление, няма разбиране от страна на Министерство на регионалното развитие и благоустройство за този момент. От страна на Столична голяма община има по-голямо разбиране и желание това да се случи. В момента има една голяма програма, която стартира по Еврофонд и Еврогрант за дигитализация на целия административен процес. И ние се надяваме по тази егида да мине и задължителното електронно строително разрешение. Крайният резултат от него ще бъде, пак казвам, то няма да е толкова в полза на бизнеса. Бизнеса има полза от дефицит и качване на цените. То ще е в полза на гражданина, че ще получи една по-евтина и по-достъпна стока. Говоряки за дигитализация, това беше и следващия ми въпрос. До каква степен дигитализацията в строителния процес всъщност може да облегчи работата на всички, пък и да се отрази на клиентите, на нас, хората, които търсим имот? Ми в огромна степен смешно е, че такъв бранш, който формира към 8% от брутния вътрешен продукт, говорим за милиарди, не е дигитализиран и в това отношение на нива от миналия век. Тоест всичко се предава на хартия, пак казвам, не говоря за европейски страни, говоря за страни като Сърбия и Македония, там отдавна това не е така. Тази огромна документация, която за една обикновена сграда е може би около 5 кубика папки и хартия, представете си какъв обем е това, едно мазе, се предава на една флашка. Това е много по-лесно за администрацията да я разгледа, да направи съответните корекции, да администрира самия процес. Много по-лесно е за всички. Да не говорим, че не е екологично. Имаше една шега, че има екологични проекти в България, които унищожават хартия горе-долу, колкото една малка горичка. Преди няколко месеца се събрахте с, ако не се лъжи, октомври месец. Беше, поправете ме, ако не е така, с браншови организации и други от вашия сектор. Обсъдихте създаването на Национален консултативен съвет на браншовите камари и асоциации. Как работи
този консултативен съвет към днешна дата. Много добре работи, за което благодаря на всички останали камари в бранша и асоциации. Аз съм председател на този координатор на този съвет. Причината да го създаме беше продължаващия хаос в административната база и в законодателството, специално в ЗУТ, и готвените и минали последни промени от предишното правителство. Доколкото знам, вие сте предложили вече доста промени. Категорично. Значи ние отстояхме много неща да не бъдат променени или да бъдат променени частично и в друг вид при последната промяна на Закона за устройство на територията от края на миналата година. А в момента всяка една камера и асоциация е подготвила и е представила официално своите предложения за промяна на Закона за устройство на територията. В момента ги обсъждаме, ще подлежат на гласуване, част от нещата ще отпаднат, за част от тях ще преговаряме помежду си и до един месец по график и програма трябва да излезнем с ясна и точна програма, какво искаме да се промени в Закона за устройство на територия, така че да бъде защитен интереса на всички. Защото това са абсолютно всички участници в този бранш. Проектанти, строители, геодезисти, регулатори, абсолютно всички. И ще започнем преговори с новото правителство в лицето на министъра на регионалното развитие и благоустройство. Това нещо да се случи, защото то е в интерес на цялото общество. Разбирате ли, когато администрацията не е виновна, така е по цял свят, тя се самовъзпроизвежда и сама по себе си пречи. В това няма лошо, по средата се ражда истината. Но ние не трябва да й позволяваме да е безкрайно това самовъзпроизвеждане и търсенето на комфорт от нейна страна, защото това спира производството. А когато няма производство в една страна, няма какво да се яде, няма и заплати за администрацията. Тоест, очаквате с интерес как ще се намести, така да се каже, сега политическата обстановка, за да имате и отговор на това, което сте предложили. На финала само споменахме преди малко екология. Асоциацията, която представлявате, има предложения по отношение на програмата за зелена система на София. Да кажем малко повече за това. Да, ние имаме две предложения. В момента модела работи грешно и това е видно, защото то се усеща от всеки гражданин. Ако отворите Google и погледнете, ще видите, че по-зелен град и неоплътнен град от София няма. Над 1 милионен град. Ако някой намери, ще има финансова награда от мене. Няма по света. Това не означава, че ние трябва да го унищожим и да го преоплътним. Нека да остане така. Проблемът е, че голяма част от тази зеленина не се използва. Това са огромните клинове, през които се вентилира София. Парк Въртопа, Южния парк, парк Мусагеница, огромни Борисовата градина, огромни зелени клинове, Западен парк, огромни зелени клинове, които не само, че не се използват от софиянци, ние не знаем за тях. Защото минаваме с колите по тангентите по край тях и не знаем, че те съществуват. Трябва от самолет или от Google да ги видим. Какво трябва да се промени? Трябва общината с много малко средства, защото това е най-евтиното, да ги направи така, че те да бъдат достъпни за хора. Тоест не в цялата си част да бъдат като парково пространство с асфалт и плочи, но да има пътеки, да има охрана, така че да могат деца, майки, велосипедисти, спортисти да използват тази зелена система на София. И другото ни основно предложение в момента как работи модела. Общината се опитва да прехвърли върху частника тежестта върху озеленяването на София и разбира се не се получава. Тоест ние озеленяваме едни малки задни дворчета с висока дървесна растителност, дъбове, букове, хората ги изкореняват, те съхнат. Нашето предложение е всеки предприемач, когато започне да строи, освен такса строително разрешение, да има и такса озеленяване на квадратен метър РЗП. Тези пари обаче не да се харчат произволно от общината, както е в момента, да постъпват в специална сметка озеленяване, да се направят цялостни планове за озеленяване по райони и с тези средства лот по лот цялостно района, смислено и свързано да бъде озеленяван и поддържан. Това е изключително важно и за жителите на градовете, особено сега пък последната година в пандемия, сякаш парковете бяха така най-често посещаването място от много хора. За всички нас. Благодаря ви и споменахме пандемията. Тя безспорно промени живота ни, не само всекидневните ни човешки навици, но и правилата в много бизнеси.
Както стана вече дума в самото начало, кризата обаче може да се превърне и във възможност. Какво е споделено финансиране като инвестиция в недвижим имот? Какви са тенденциите в развитието на дигиталните платформи и наистина ли COVID даде тласък на бързото развитие? Сега ще разговаряме с Стефан Ангелов, изпълнителен директор и създател на платформата Spotify Now. Здравейте! Здравейте! Искам да започнем от там. Какво представлява краудфандингът и какво е важно всъщност да знаят потребителите за споделеното инвестиране в недвижими имоти? Да. Най-важното, което трябва да знаят и за да могат да инвестират или да могат да се запознаят с този вид услуга, краудфандинга представлява метод за инвестиране. Тоест, преведено, това означава групово финансиране или споделено финансиране. Тоест, инвестиране. Това е метод, който не е нов. Той съществува от много години. България на последните 2-3 години навлиза и все повече набира скорост. При този метод много хора предоставят финансиране за инвестиране в даден проект. Дали проектът ще бъде строителен обект, дали ще бъде финансиране в недвижим имот, който трябва да се експлоатира и в последствие да се продаде, те инвестират в точно определен имот или проект и в крайна сметка те печелят от това, че в последствие, когато той се реализира на пазара, те си получават инвестираната сума и се разпределят печалбата между тях. Това е най-важното при краудфандинга. Това е отделен клас инвестиране. Тоест, инвестира се в точно определен недвижим имот или строителен проект в сектор, който последните години доказа, че е стабилен в периоди на кризи или в стресения в икономиката, с висока доходност. Много над алтернативните инвестиции, които в момента има на пазара или къде може да се инвестира. Другото, което е, този метод все повече набира популярност, тъй като дори при 15 години оборотите, които правиха при него, възлизаха на около 10-12 милиарда долари. Сега в момента се прогнозира, че оборотите са около 500 милиарда, а до 2025 се очакват в цял свят оборотите за инвестиране в студено финансиране в недвижими имоти, да стигнат около 1 трилион долара. Бързо развитие, тъй като той е много ефикасен и помага не само за набирането на средства, но помага на хората да инвестират чрез него. Тъй като той премахва бариерите в бизнеса да се инвестира в строителство или в недвижими имоти. При него хората нямат бариера да инвестират, няма тази бариера от многото и от големият размер на средства, които трябват за да се развие даден проект с строителството или да се купи имоти да се експлоатира. Другото най-важно, което трябва да знаят, че печалбата се разпределя между тези участници, които финансират проекта. Няма удържане на такси от други и така нататък. Този метод е много привлекателен за хора, които искат, които търсят алтернативна инвестиция за. Например, такива, които инвестират в финансовите пазари, но искат да се диверсифицират портфейла, също търсят финансиране, т.е. инвестиране по този начин. Тоест, метода навлиза в все повече, прави по-големи крачки в България и оборотите очакваме да се повишат следващите години. И в тази връзка, COVID-пандемията, която вече няколко пъти споменаваме, повиши ли интереса към инвестицията в недвижими имоти? Ами, мога да кажа твърдо да, тъй като малкото хубави неща, ако може да се каже, че има хубави неща, от тази криза, от тази пандемия, е, че тя промени онлайн средата. Тоест, хората вече се чувстват по-добре в онлайн средата. Много дейности, физически дейности преминаха в онлайн пространството. Хората се научиха да правят редица операции онлайн. Тоест, и възрастовата граница на хората, които използват вече онлайн операции или онлайн дейности, стана много, много голяма. Това е и много голям плюс. Това е най-важното. Второто, което е сектора, както казваме, се развива много добре. С първоначално колебание, в момента виждаме, че имаме ръси в цените на движимите имоти. Комбинирано тези две неща, тъй като ние говорим за краудфандинг в недвижимите имоти или краудфандинг в строителни проекти, тези две неща съвкупно водят до увеличаване на хората, които се интересуват от този продукт. Първоначално хората започнаха да все повече да влизат онлайн, за да купуват имоти, но впоследствие, запознавайки се с тази възможност, все повече хора започнаха да се интересуват от този бизнес. И така да навлизат в среда, която е иновативна за тях, е нова. Да, трудно е в началото и България в началото е трудно в тази дейност, но много бързо хората се научават и виждат какви са положителните страни за тях. Тоест, не е нужно да имате стотици хиляди евра за да започнете строите или да инвестирате, а е нужно дори с 2000 евро, защото нормата на възвръщаемост и доходността, която получавате, еднаква за този, който инвестира 2000 и този, който инвестира 100 000 евро.
Иска ми се обаче да се концентрираме малко повече върху платформата ви. Добре. Как работи тя, какъв е интересът към нея, колко потребители използват към днешна дата? Ние се стремим да направим интерфейс на платформата изключително лесен и за да може все повече хора да имат достъп до нея и да разберат това, което се предлага. Най-важното, което трябва да знаете, е, че тази платформа предлага различни строителни проекти, в които те могат да инвестират. Проектът е описано всичко. От първа фаза, проектиране, всички разходи по нея са описани. Описани са какъв ще бъде срока на строителство, последствие вече влизане в експлоатация на този имот и продажбата му. Всички знаят какво се прави вътре, всичките операции са подредени. Знае се от до. Първо, второ, трето, какво следва и в края знаят каква е прогнозната стойност на продажба на този имот. Тоест, те знаят в момента какви са всички разходи по него и каква е пазарната стойност в момента на този имот. И затова и доходността, която получава от такъв тип инвестиция, е доста голяма. Ние не се измислим тази доходност, тъй като те се получава елементарно. Тъй като всеки има достъп в първоначалната фаза на инвестиране в даден проект. Тоест, той влиза още в разработването на проекта, в началния стадий на проекта, там където нормата на възвръщаемост е голяма, доходността е изключително голяма. И затова доходността в крайна сметка е по-висока. Кой обаче има по-голям интерес, кой се възползва повече от този тип услуги, предприемачите или пък крайните потребители? Ами този процес е измислен и двете страни да могат да бъдат доволни. Тоест този, който търси финансиране за своя проект, получава финансиране от хората. А хората, които искат да инвестират своите свободни парични средства, за тях се премахват бариерите, както казахме, в този сектор. Минималната стъпка в нашата платформа за инвестиране е 2000 евро. Ето вижте каква е разликата. Не е нужно да имате много парични средства и голям ресурс, да може да инвестирате в този сектор, а в същото време получавате еднаква доходност, каквато получава този, който е инвестирал 50 000 евро в този проект или този, който е инвестирал 2000 евро в този проект. Всичко е елементарно, всичко е описано вътре. Единственото, и то най-важното, всичко става онлайн. Тоест, получава се информация за обекта, вижда се стъпките, хората преценяват каква е пазарната стойност на този проект, която ние сме сложили вътре. Тоест, публиката оценява дали този проект е добър и в крайна сметка това, което трябва да направят, е натискането на един бутон. Заяви участието, заявяват своето участие и искане за инвестиране в този проект. Може би именно това имах предвид в началото, когато споменахме, че всяка криза може да бъде и възможност. Ето, че по-активното ни преминаване към онлайн средата всъщност ни дава и нови възможности. Благодаря ви. Следва нещо интересно. За последните 10 години жилищата в Исландия са поскъпнали с 130%. Данните са на Евростат и отново според тях Естония записва най-рязкото повишение на наемите от цели 150% в рамките на само 10 години. Какви са тенденциите на пазара в България през последните години и по-специално през последната една? Вижте в следващото видео. Какво се случи с бизнес имотите в България през 2020? Пазара на логистични площи получи тласък от бума на онлайн търговията. Индикатор за добро развитие са стабилните наеми, както и продължаващото строителство на спекулативни логистични комплекси. Средните наеми на първокласни складове в София са в границите от 4,2 до 4,4 евро на квадратен метър месечно, по данни на Cushman Wakefield Fortan. Според друга консултантска компания Colliers, наемите на складовете клас А в столицата са между 4,7 и 5,2 евро на квадратен метър. На различен етап на строителство в и около столицата са били за от 300 000 квадратни метра нови логистични площи, което заслужава да се отбележи, че през 2020 първа сделка в България направи европейския логистичен гигант CTP. Офис пазара обаче понесе негативни ефекти от явлението Home Office. По данни на консултантските компании, наетите офис площи през миналата година са на рекордно ниско ниво за последните 5 години, близо 108 000 квадратни метра. Това е намаление с близо 40% спрямо 2019. Средните офертни наеми до сега се запазват без промяна. По данни на Colliers, офисите клас А в София се предлагат средно за 12,5 евро на квадратен метър на месец. По данни на Fortan, тези нива са 15 евро на квадратен метър. Търговските площи също преживяха трудни времена заради ограничителните мерки.
От март 2020 до сега моловете бяха затворени за близо 6 месеца. Това нанесе щети не само на приходите на търговците, но и на резултатите на компаниите собственици на търговските комплекси. В края на първото полугодие на 2020 в Colliers отчетоха лек спад на наемите на магазини в молове, но през второто полугодие средните нива се запазиха без промяна – 34 евро на квадратен метър. Данните на Fortune са подобни – 36 евро на квадратен метър към четвъртото тримесечие на 2020. И едно допълнение към видеото. Засилва се интересът и към дългосрочните наеми на луксозни ваканционни имоти, както и към луксозното градско строителство. Обяснението на тази тенденция ще ни даде Невена Стоянова, управляващ директор на Luximo. Вижте интервюто с нея. Госпожо Стоянова, какви са тенденциите при ваканционните имоти, особено когато говорим за тези, които се търсят в дългосрочен план? Ами, две са тенденциите. Едната тенденция е отчетливото търсене на покупка на имот тип втори дом, който не е точно ваканционен, но е имот извън пределите на големия град. Това е имот, в който в момента нашите клиенти отиват, за да пребивават дългосрочно. Това са големи просторни имоти, които да, в тях да изпълняват повече функции, в тях да бъде поместен дома на семейството, спортният център на семейството, училището, домашния офис, детската градина. И втория тип имоти са дългосрочно отдаваните имоти, една нова тенденция, която определено COVID постави на пазара на имотите, наемането дългосрочно на ваканционни имоти. Ако до този момент ни отдавахме луксозни имоти за кратки периоди, максимум до един месец, сега се наемат за периоди до половин година, както край морето, така и в планината. Имат ли обаче клиентите някакви специфични изисквания към тези имоти? Имат много изисквания към тези имоти. Клиентите в високия сегмент винаги имат много изисквания. Това, което даваме сега, е, че изискват много повече пространство, отколкото искаха преди цялата тази ситуация пандемична в световен мащаб. Изискват услуги, изискват да е на място, на което някой би могъл да им предостави тези услуги, да има някакви комуникации, задължително наличие на интернет, тъй като вие знаете, че домашните офиси и онлайн училищата функционират благодарение на добрите връзки. В България, слава Богу, такива имаме почти на всяко една точка. Казахте преди малко, че от краткосрочното отдаване на такъв тип имоти вече говорим за дългосрочно, но каква е разликата сравнено с преди? Ако преди те наемаха имота за максимум един месец, сега периода е много по-голям. Той в повечето случаи 6 месеца. Имаме клиенти, които наемат за 6 месеца имот в планината, успоредно с наем за друг период, съответно спрямо сезона на морето. Така че те идват до големия град само за да изпълнят някакви свои нужди, но основно те живеят извън града. Живеят в край планината или в край морето или в планината. Да, всъщност, какви са най-търсените дестинации за такъв тип имоти и локации? В България най-търсените дестинации си остават южната част на нашето Черноморие, както и нагоре в северната част към Балчик. В планината Банско отново е на картата, поставено Боровец, въобще всичките ни така добре познати планински курорти. Тоест няма някаква изненада в тенденциите в това отношение? Има изненада, защото луксозните наематели и купувачи като че ли малко се бяха отдръпнали от нашите родни места и бяха тръгнали по света, докато сега те се завърнаха. Те са тук. По-малко пътуват поради обстоятелствата. Тоест можем да направим извода, че кризата с COVID-19 определено се отразила на този сегмент на пазара. Да, определено тя се отрази възходящо на този сегмент. Виждаме резултати, които не сме ги виждали никога преди това. Говорим за високия сегмент. Най-интересното е, че ние правихме едно проучване сред нашите клиенти. Дали те възнамеряват да ползват и в бъдеще своите тези свои втори домове, когато всичко това премине,
Като цяло всички, така в процент да ви кажа, 89% от нашите клиенти възнамеряват да продължат с този начин на живот. Тоест това е една тенденция, която не е нещо временно. Това е нещо, което ще виждаме и в бъдеще. Начина на живот на клиентите ни е коренно променен. Да излезем сега малко от пределите на България. Традиционно голяма част от българите търсят имоти под наем в Гърция. Нали цели е все още тази тенденция предвид и противоепидемичните мерки, разни изисквания за PCR тестове и така нататък. Как се случват нещата, когато говорим за Гърция? Тази тенденция като че ли никога не е приключвала. Тя беше активна и миналото лято. За съжаление, по-трудно се правят огледите, когато един наш клиент тръгне да купува или да наема дългосрочно имот в Гърция, той иска да види няколко точки, по-трудно се сключват сделките, но интересът е огромен. Българите традиционно харесват Гърция, търсят все по-големи домове, тъй като се изнасят сезонно с цялата фамилия. Това означава не само семейството. Сега те пътуват с баби, дядовци, помощен персонал и реално живеят там през целият топъл сезон. Споменахме няколко пъти ваканционните имоти с цел наем, но кои клиенти преобладават? Кои имоти се търсят повече? Тези под наем или с цел покупка? Миналата година определено се търсиха повече имотите с цел дългосрочно наемане. Клиентите така позиционираха се, прекараха известно време, хареса им и сега тенденцията определено е в посока повече покупки, отколкото наеми. Същите клиенти се завръщат вече с идеята да пазаруват тези имоти, в които са прибивавали предното лято или предния зимен сезон. Искам и се да обърнем малко внимание и на градското строителство. Каква е динамиката в момента там? Променят ли се тенденциите по някакъв начин? Не има ли пандемията отражение и когато говорим за градско строителство? В градското строителство също има отчетливи промени. Търсят се все по-просторни, по-големи апартаменти. Ние видяхме колко е необходимо да имаш голяма и хубава тераса или прилежащ двор към свой имот. Колко е важно всеки един член от семейството да има зона, в която да пребивава неуспокояван и да върши своите нормални ежедневни занимания. Затова определено се променят и необходимостта в проектирането. Проектират се все по-просторни жилища, търсят се все по-големи тип пентхаус, къщи, апартаменти с огромни пространства. Това е нещо, което квадратурата се увеличава определено в последната година. Със следващия разговор ще се опитаме да бъдем още по-полезни на вас, зрителите, като отговорим на въпроса, кои са практичните и ефективните решения в областта на топлоизолацията. Отговорът ще ни даде сега доцент Тодор Недев, управител на Аустротерм България, и ще ни представи някои от новите продукти и решения в областта на топлоизолациите, нали така? Да, така е. Аустротерм България е част от Schmidt Industry Holding, която по принцип е фирма, която е представена в много европейски държави. На практика топлоизолацията се доказа, че е нещо, което не само пести енергия, но щади климата и би трябвало всички да се възползваме от резултатите, които дава топлоизолацията. Така че има варианти за различни решения на топлоизолация. Ние представяме решенията, които са свързани с топлоизолационни плочи от полистирен. И имаме един нов материал, Resolution, който пък за сметка на това има коефициент на топлопреминаване от 0,022, което на практика го прави доста добър топлоизолатор. И се използва, за съжаление, в скандинавските страни преди, Западна Европа и Щатите. Колко важна е топлоизолацията, когато говорим за икономия на енергия? Би трябвало да кажем, че е много важна. То действително е доказано това, защото все по-често говорим за нискоенергийни и пасивни къщи.
Пасивната къща е доказано, че пести около 90% от разходите за енергия, за отопление през зимата и за климатизация през лятото на неизолирана къща. Тоест, огромни са възможностите, които ни дават топлоизолациите като пестене на енергия. И мисля, че и държавните регулации вървят в тази посока, за да бъдем принудени да търсим сгради, които да са близки до нискоенергийните или по-скоро до пасивните къщи. Това ли са тенденциите в топлоизолациите и когато говорим и за сградно строителство? Определено мисля, че да, защото когато говорим за топлоизолирането на сгради, тук трябва да кажем, че действително изолацията отвън на една сграда е основната предпоставка за пестенето на енергия при бъдещото ползване на тази сграда. Обикновено калкулациите се правят за 70 или 100 години и сумите са наистина впечатляващи, когато човек види тези сметки. Споменахте няколко пъти пасивни къщи. Какво трябва да знаем за изолацията на пасивни къщи? Значи за пасивни къщи се заговори, може би, преди 30 и повече години. Първоначално опитите бяха да се дефинира пасивната къща чрез литрите котелно гориво, които са потребни на квадратен метър от жилищната площ за една година. Сега вече имаме по-точна дефиниция. Пасивната къща би трябвало да е с консумация по-малка от 15 кВт-часа на квадратен метър на година. Или, ако трябва да го кажа по-разбираемо, за едно жилище от 100 квадрата, отоплението в пасивната къща би трябвало да бъде максимум 1000 вата, т.е. 10 кружки от старите по 100 вата би трябвало да отоплят тия 100 квадрата през цялата година. Колко ефективно е обаче строителството на нискоенергийни къщи в България? И разбира се, ако можем да сравним спрямо Европа, да кажем. Значи, спрямо Европа сме много, с много по-малко бройки пасивни къщи и много по-трудно сертифициране на тия пасивни къщи, смея да твърдя. Но така или иначе, тенденцията е към пасивните къщи. И в България поне имам преки впечатления от построяването на няколко пасивни къщи, които са различен тип решения, дават различна икономическа или енергийна ефективност и мисля, че все още няма статистика, която да следи икономията, която е направена от това, че някой живее или работи в пасивни къщи. Защото до сега в България се смяташе, че пасивните къщи са за живеене. На Запад по-голямата част от офисите са пасивни къщи и с това се пести доста от енергията, която така или иначе е задължително да бъде пусната за отопление. Има ли иновации в строителството на сглобяеми къщи и всъщност има ли търсене у нас? Ако говорим за сглобяеми къщи, иновации би трябвало да кажа, че има всякакви, защото има различни типове сглобяеми къщи, различни типове конструкции. Дори през миналата година, мисля, че има и в България вече две пасивни къщи, които се строят по германска технология и които подлежи да бъдат сертифицирани от Германския институт на пасивните къщи, но това са частни обекти, за които аз не мога да говоря. Преди маничко споменахте, че сертифицирането на пасивните къщи у нас е малко по-трудно. Защо е така? Мисля, че това трябва да отговорят специалистите, които са по сертифицирането. Аз познавам процеса от към потребителската страна. Но съдейки по това, че в Германия и Австрия всички къщи, които се строят като пасивни, те минават на специален отчет още от проектирането.
и утвърждаването на съответната документация. И след това за всяка пасивна къща има някакви програми, които подпомагат строежа и инсталирането на съответните инсталации, тъй като е доказано вече, че тези къщи способстват за опазването на околната среда в голяма степен. И ако можем да обобщим, аз като потребител, например, какво е най-важно да взема предвид, когато говорим за топлоизолация? Най-важното няма как да го оцените по външността. Тук би трябвало някой да направи едни сметки и да каже с този материал и тази дебелина какво ще получите. А ако искате да вникнете в логиката на разсъжденията за топлоизолация, които всеки потребител прави, би трябвало да направим аналогията с обличането на хората с дрехи. Никой не ходи зимата с кожухче с гол гръб и никой не сише балтонче от куприна, нали? Така че е важна дебелината на топлоизолацията и качеството, което постигате с нея. Но има значение и коефициента на топлопреминаване на дограмата и затова е добре специалист да пресметне и да ви каже най-добре на тази сграда какво трябва да бъде. Безспорно интересна тема и все по-често дискутирана и важна и за уюта в дома, за който ще говорим сега. Уюта в дома е топлината и красотата на енергията между хората в един дом. Историята на интериора обаче има повече от 5000 години и през това време основните концепции за архитектурата, мебелите и елементите на декора постоянно се променят. Именно за динамиката на тези тенденции разговаряхме с Николета Кръстева, основател на студиото за интериорен дизайн Extravaganz Design. Вижте! Госпожо Кръстева, какви тенденции във вътрешния дизайн забелязвате в последните години? Здравейте, благодаря ви за поканата. Относно тенденциите, когато става дума за тенденции в интериорния дизайн, аз не съветвам те да се следват безусловно, тъй като е абсолютно невъзможно да се прави ремонт на няколко месеца, когато се появят нови актуални такива. Така че моят съвет е да се правят по-скоро едни по-монохромни, монотонни интериори като основна атмосфера, а актуалните акценти просто да бъдат в лесно заменими продукти, като малки възглавнички, килими, завеси и други дребни декорации. А променят ли се тенденциите в последните години? Как реагират и потребителите на тях? О, да, променят се постоянно. Хората започват да стават все по-отворени, все по-адаптивни, така че дизайна се развива доста бързо и много интересна посока. Когато говорим за това, как изглеждат нещата у нас, сравними ли се с тези по света? Ами вижте, ние работим и с български и с чуждестранни инвеститори и до някаква степен са различни и това е нормално. Но българин става все по-отворен, все по-широко скорен, което пък позволява на нас да развием въображението си и да покажем един добър продукт. Работите с скъпи аксесуари и висок клас решения, как обаче гледат българските потребители на работата ви? Ами както казах, българин става все по-отворен. Разбраха, че всъщност да работиш с дизайнер, това не само ще доведе до един добър интериор, а ще спести доста време, нерви и усилия на възложителя. Така че все повече се възползват от нашите услуги, все по-отворени са към нестандартни решения, което пак казвам за нас е много добре, защото когато клиента позволява, ние можем да наистина да дадем един добър продукт. В ситуация на пандемия сме повече от година вече. Как успяхте вие да работите по време на пандемията? Какъв е вашия пример и всъщност промени ли се коренно работата ви? Начинът на работа се промени до известна степен. До известна степен и тази пандемия пък я промени в добра насока.
Ние не сме спирали да работим по време на пандемията. Със същото темпо си действахме. Разликата беше, че комуникацията беше дистанционна. За мен това обаче не е нищо ново, тъй като студиото има офиси в Бургас и в София. И така или иначе тази кореспонденция си е нещо нормално за нас. Помагат ли подобни кризи на креативността и на новите решения? Ами, мисля, че да. Всичко ново, когато си адаптивен и когато имаш желание, енергия, хъс, мисля, че води до добри резултати. Говорихме за тенденции. Какви очаквате да бъдат те в следващите 5-10 години? Какви технологии да навлязат въобще в дизайн? Точно развитие на технологиите. Все по-интересни са решенията за Lumen Dome. Очаквам там да има доста голямо развитие, тъй като интересът е много голям. И вече времето ще покаже. Носители сте на две изключително престижни награди. Как се стига до това? За щастие сме носители на много повече награди, и то международни. С много усилие, с много добра организация, с много добър екип. Така, просто с неспирни усилия. Отворили сте офиси в София, освен в Бургас. Какви са плановете ви въобще от бизнес гледна точка за... Плановете ни са да се развиваме. Да, имаме вече няколко години офиси в София. В Бургас офисът ни е от вече 12 години. Следващата крачка е чужбина. Какво е по-важно обаче за клиентите, особено и с променящите се тенденции, дали когато говорим за стила, дали за това да е актуално и модерно в момента, или пък цената от друга страна? Ако говорим във връзка с пандемията, все повече започнаха да обръщат внимание на функционалността и на практичността, защото тази пандемия наложи на много хора работа от дома. Това пък от своя страна предизвика интерес към създаване на работен кът. Така че ние почти нямаме задания през последната година нямаме задания без работен кът в дома. Така че това е едно от важните в момента неща за хората. Споменахте преди малко, че умните решения за дома навлизат все повече. Пандемията пък от друга страна също е променила така изискванията на клиентите. Ако трябва да направим едно сравнение на един дом преди няколко години и сега, какви са основните разлики? Много големи, освен технологично също така и материалите се промениха доста. Както казах, и хората вече са доста по-отворени, така че можем да създаваме по-екстравагантни решения. Допреди няколко години със сигурност не сме си представяли, че ще имаме връзка с уредите в дома си през телефона си. Днес обаче това е факт. А вече говорим дори за изцяло умни домове. Отскоро е въведен и нов енергиен етикет на уредите и по-скоро на смарт уредите. И какво означава всичко това? Сега при нас в студиото е инженер Ивайло Рашев от Bosch. Здравейте! Да започнем с това, каква е целта на енергийния етикет и по-скоро на промяната на енергийните етикети, такива каквито ги познавахме досега. До този момент всички знаем, че използването на енергоефективни уреди води до спестяване на много ресурси и пари. Целта на европейския енергиен етикет, който дава една оценка за консумацията на електроенергия и вода, е да помогне на потребителите да направят по-осъзнато своя избор. Това, което имат нужда най-много. През последните години обаче технологичното развитие, което настъпи в тази сфера, за съжаление направи постигането на тази цел много трудна и значително се отклони от очакванията. Ще ви дам един пример. До този момент, или по-скоро до 1 март 2021 година, на пазара в Европейския съюз 88% от пералните, които се предлагат, стандартните перални с предно зареждане, които се предлагат на пазара, са класифицирани с енергиен клас А3+, което автоматично означава, че продуктите не могат да бъдат ясно диференцирани от страна на потребителите.
Това наложи едно преразглеждане на методите, очакванията и нормите при измерване на тази енергийна ефективност, именно с цел да се позволи на потребителите ясно и осъзнато да взимат решение и, разбира се, да се удължи дълготрайността или животът на тези уреди. Тази промяна в енергийните етикети обаче промени и везните, когато човек избира. В момента дори имаме уреди, които ако до сега бяха класифицирани с A2+, в момента са с нова C, D, дори и с E маркировка. Каква е разликата обаче, да обясним какво разликата означава? Е в разхода на електроенергия на годишна база и разхода на вода при определена стандартна норма на използване. Това е разликата, колкото най-енергийно ефективните уреди са клас А, следва Б, С, Д и така нататък. В момента с този енергиен етикет законът или нормативната разпоредба е създадена така, че почти няма уреди в клас А и има много малко уреди в клас Б. И това е направено целенасочено. Идеята е наистина тези най-високо енергийни класове да останат празни, свободни, което поставя и предизвикателствата пред производителите от тук насетне. Тоест всеки един производител има пред себе си тази цел да създаде с нови технологии още по-енергоспестяващи уреди. Това, разбира се, би трябвало да е добре за нас клиентите. Разбира на тези уреди. За кои обаче уреди става въпрос? Знам, че сега има първоначално тези енергийни етикети влизат за една част от уредите, след няколко години за друга част от уредите. Обяснете малко по-детайлно, за да стане ясно. Разбира се, новият енергиен етикет вече е ефективен от 1 март тази година и той се отнася за една категория от уредите, а именно перални с сушилни комбинирани уреди, съдомялни и хладилници. За сега това са групите, които ефективно са променени. След 2 или 3 години, може би 2023-2024, в зависимост от решенията на европейско ниво, предстои промяна и в енергийните класове на сушилни, на фурни за вграждане, както и на прахосмукачки. Да уточним, тук говорим единствено и само за промяна на етикетите, а не на самите уреди, нали така? Всички уреди, специално в Bosch, бяха адаптирани и променени. Тъй като мотивацията на производителите тук може би е двустранна. Първо, уредите вече трябва да отговорят на новите изисквания и по-строгите регулации, от една страна. И втората мотивация е, че всеки един производител би искал и би желал да предостави по-енергоспестяващ уред според новите изисквания на пазара. Така че и да, и не. Доколкото съм наясно, от сега нататък производителите трябва да предоставят резервни части на клиентите за по-дълъг период от време. Така ли е и всъщност защо се налага тази промяна? Това е така наречената регулация на екодизайн, която е променена и отново очакванията към производителите са малко по-различни. Всеки един производител вече трябва да предоставя много по-пълна информация на крайните потребители за това как да използват уредите си по-правилно, в смисъл по-енергоспестяващо, като по този начин се цели не само намаляване на ресурса, на използвания ресурс, но и увеличаване на периода на използване на уредите. От друга страна, освен тази допълнителна информация към потребителите, в тази регулация има списък от резервни части. Една част трябва да се поддържа 7 години, а друга до 10 години след последната продажба на уредите. Знаете, може би знаете, но голяма част от производителите постоянно адаптираме и променяме номенклатурата си. Целта на поддържането на тези резервни части е именно да се увеличи живота и дългосрочността на използването на уредите, независимо от това, че са спрени или излезнали от производство. На база на вашия опит, променят ли се нагласите на потребителите? Какво търсят в последно време повече за сметка на нещо друго, което е било актуално или като изискване на клиентите? Как изглеждат нещата сега?
Ами аз мисля, че потребителите и в България в последните няколко години значително промениха навиците си и очакванията, дори при закупуването на домакински електроуреди. Те категорично, всички ние категорично обръщаме много повече внимание не само на функционалността, но и на техническите параметри, а именно разходите на електроенергия и вода. Много от домакинствата все по-често отделят време предварително да се запознаят с характеристиките на уредите, преди да вземат някакво решение. Така, че по-информиран избор правим. Правим информиран избор, така че наистина има едно значително израстване в тази посока. Даже ако ми позволите един пример за една категория уреди, примерно съдомявните, които преди няколко години не бяха така широко използвани от домакинствата, но вече осъзнавайки, че един такъв уред пести изключително много, не само електроенергия, не само вода, но изключително много време на домакините или на семействата. И за сега в момента това е едно от модерните неща, може. Говорим за кухни. Как изглежда кухнята на бъдещето и всъщност къде е мястото на изкуствения интелект в нея? Защото споменахме вече, говорим си и за умни домове. Как се помества изкуственият интелект в ежедневието ни? Това е много интересен въпрос. Аз благодаря за което, тъй като използваме изкуствения интелект и домакински уреди, аз постоянно получавам много въпроси каква е връзката. Навършвайки се на първоначалния въпрос. Кухнята на бъдещето, според мен, е място, което трябва да дава възможност да премахва по-скоро ежедневния стрес, който се е натрупал. И именно изкуственият интелект може да помогне, като ни освобождава от тези рутинни, дори досадни дейности, които той може да направи. Кухнята трябва да бъде, тя вече е, но е място, в което човек трябва да се забавлява. Домакинствата трябва да се забавляват. Трябва да се осмеляват да експериментират и, разбира се, да готвят здравословно. Изкуственият интелект, обаче, ако ми позволите, не съм голям специалист в тази област, но смятам, че много хора не са наясно какво представлява изкуственият интелект, а то отговора не е еднозначен и не може да бъде много лесно обяснен. Но ако ми позволите да обобща, според мене изкуственият интелект е това възпроизвеждане на процеса на взимане на решение, което ние хората успяваме, извършваме благодарение на интелекта собствения ни. Разбира се, връщайки се на уредите, трябва да спомена, че сме далеч от момента, в който уредите ще мислят заради нас. Те могат да ни помагат, да ни отменят. Това може би е добре до някъде. Това може би е добре. Не трябва да забравяме, че ние мислиме. Ние сме, съчетавайки в домакинството иновациите и ефективността, ние не трябва да забравяме, че ние запазваме контрола върху тази екосистема. И това е много важно. Нали, затова казвам, че далече е момента, в който тези уреди сами ще взимат решение и ще мислят нещо в нас. Как изглеждат нещата за българските потребители? Към какво се ориентират те? Търсят ли все повече смарт уредите? Свикват ли вече с иновациите, когато говорим за електроуреди? Аз мисля, че всяка една иновация, независимо в кой бизнес е, първоначално се сблъсква с една съпротива от страна на потребителите. Това определено мога да кажа като коментар първоначално, свързан с домакинските електроуреди. Ние в момента, за ваша информация, имаме категории от уреди, които всички уреди, независимо кой ценови клас, ако искате ще използвам тази референция, към кой ценови клас се обърнете, всички уреди, примерно съдомялните, абсолютно всяка една серия е умна, ако мога така да го наведа. Друг е въпроса, че хората, потребителите не се чувстват много сигурни все още в това да я използват. Защо? Какви са съображенията? Съображенията, бих казал, че са свързани с това, че смарт уредите, кухненските смарт уреди, може би потребителите ги приемат тази възможност като по-скоро ограничена в тяхното включване и изключване. А това не е така. Смарт уредите дават много по-големи възможности за персонализиране на определени функции и поведения, ако искате. Не е само това да ги включиш и да ги изключиш. Не е само това да ги управляваш от телефона. Има много добавена цифрова стойност.
Тези уреди, едно нещо, което потребителите наистина търсят и осъзнато трябва да го търсят все повече, е това те да бъдат адаптирани, да могат да се адаптират през целия си жизнен цикъл. А това може да стане, когато уреда, както технологиите вече го позволяват, да бъде свързан в интернет и в определени платформи, както е в Bosch с Home Connect приложението за умни уреди. Предстои да видим определено иновации много, но интересно ми е да ми кажете в последната една година ситуацията с COVID-19, как промени нагласите на потребителите? Станаха ли по-активни в търсенето си на уреди? Значи, последната една година, даже и повече, вече влизаме в 13-14 месец, аз наистина не искам да ги боря по този начин, но тя доведе до категорично до промяна във всеки един от нас в една или друга посока. Специално при домакинските уреди и една част от търговията, може би, аз определено и всички ние определено наблюдаваме една промяна основно в каналите, в които за покупка, съответно и за продажба, в които потребителите се насочват. И то, разбира се, всички го знаеме, особено последния един месец беше затворена една голяма част от ритейла, което не спря бизнеса. Той просто насочи вниманието в онлайн или екомерса. Това, разбира се, не означава, че в бъдеще хората ще избягват, ако искате, и социалния контакт в площта на магазините. Напротив, всеки има нужда, ние сме социални същества, всеки има нужда от този социален контакт face-to-face. Но каналите са различни. Каналите, които могат да се използват, не ни ограничават от това, че да речем тази седмица отново не бива да излизаме от къщи. Надявам се това не се случва повече, но каналите съществуват. Дано, наистина, дано не ни се случва повече. Въпрос на настройка, може би, и на нас, и на уредите. На нас и на уредите, разбира се. И говорейки за изминалата година, наистина ни се случиха много промени. И глобални, и социални, и политически дори, а и икономически. България беше приета в чакалнята на еврозоната, което може да се разглежда като подготовка за преминаването към еврото. Това естествено предизвика много спорове и страхове, включително сред купувачите на имоти, които се притесняват дали да купят апартамент или къща в България днес или, може би, е редно да изчакат. Как въвеждането на еврото обаче ще се отрази на имотния пазар у нас? Вижте в коментара на Христо Николов, журналист от Bloomberg TV България. Първо да отбележим, че България ще се присъедини към еврозоната най-рано през 2024 година. Но българският имотен пазар прие еврото като основна валута още преди 20-ти години. До 2002 година плащанията по сделки с имоти в страната бяха основно в щатски долари и в левове и за една година пазарът се пренастрои. Това направи сделките по-стабилни, тъй като курсът на българския лев още от края на 90-те години беше обвързан с германската марка, а после и с еврото. Сега конкретно на въпроса. Приемането на еврото ще направи страната ни по-атрактивна за най-консервативните инвеститори от Европейския съюз. Много фондове от Германия, Франция, Белгия и скандинавските държави имат следната стратегия. Те инвестират само в страни, които са в еврозоната. Така те елиминират валутния риск от евентуални флуктуации на съответната валута. И когато България се присъедини към валутния клуб, ограниченията за инвестиции автоматично ще отпаднат. Това обаче не означава, че към нас веднага ще потекат едни милиарди евро. Инвеститорите първо трябва да открият подходящите и доходоносни обекти и проекти и едва тогава ще направят сделки. Спекуланти има, но сделки за сега липсват. Обикновено влизането на дадена страна в валутния механизъм ERM2, известен като чакалнята на еврозоната, действа като червено на бик на определено видове опортунистично настроени инвеститори. Само че пандемията промени плановете, COVID-19 се отрази негативно на офис сегмента и на пазара на търговски площи. Процентът незаети офис площи в София нарасна заради явлението Home Office. Дейността на моловете беше сериозно ударена заради ограниченията. Те не работиха близо 5-6 месеца от март 2020 година до сега.
Това отдалечи много купувачите и продавачите. Очакванията на купувачите в момента са за по-ниски цени спрямо предпандемичните нива и това е логично. Продавачите обаче трудно отстъпват поради факта, че не са притиснати от банките заради кредитния мораториум. И това е логично. Предстои да видим кога ще се срещнат двете страни и най-важното – на какви параметри ще бъдат сключените сделки. Пазарът вероятно ще се раздвижи след изтичането на кредитния мораториум, кредитната ваканция. Тогава ще си проличи реалното състояние на кредитния портфел на банките и кои проекти са се оказали устойчиви и кои не. Вече има огромен интерес към така наречените стресирани активи, които ще станат собственост на банките в резултат на неплатежоспособност на техни клиенти, кредитополучатели. Европейски и американски фондове проучват ситуацията в България и до края на годината е вероятно да се стигне до първите сделки. Ако говорим за жилищните имоти, там цените растат от няколко години в резултат на засиленото търсене. Много по-важна за жилищния пазар е политиката на банките по отношение на жилищното кредитиране. Ако лихвите се вдигнат рязко, това ще се отрази негативно на цените, както наблюдавахме ситуацията от 2008 до 2010 година. Влизането в еврозоната обаче ще намали риска и при равни други условия лихвите по ипотечни кредити дори могат още малко да паднат. Това ще поддържа цените на жилищата стабилни, вероятно с минимален годишен ръст. Всичко обаче ще зависи от цялостната финансова и икономическа ситуация през 2024 година. Ако говорим за бизнес имотите, то влизането в еврозоната по-скоро ще попречи да се стигне до евентуален спад на цените в резултат на негативните ефекти от пандемията. Повишената конкуренция от купувачи на пазара ще изиграе роля в случая. Има незаети ниши на имотния пазар у нас и влизането в еврозоната може да насърчи запълването им. Защото повечето предприемачи ще поставят България на инвестиционната си карта. Социалните жилища, например, са тема табу в България. В много държави по света се строят апартаменти специално за хората с много ниски доходи или без такива. Най-често това става с публично-частно партньорство или водещата роля на държавата или общините. Достъпните жилища са подобна схема, но те са предназначени за по-широк кръг лица, с ниски и малко под средните доходи. България има много хора с ниски доходи, но проекти за социални и достъпни жилища почти липсват. Друга ниша са домовете за възрастни хора. За изграждането на нови обекти се говори от години, но реализираните са единици. Основна причина за това са ниските пенсии, при положение, че средната пенсия в страната дълго време беше под 150 евро, то нямаше как да се привлекат инвестиции в този сегмент. Добрата новина е, че пенсиите нарастват и всяка година се пенсионират все повече хора с по-големи пенсии, 2-3 пъти над средните. Това ще промени сметките и инвеститорите ще могат да постигнат възвръщаемост на инвестицията си. Още една неразвита ниша е строителството на жилищни сгради с цел отдаване под наем. На Запад това е много популярно. Голяма част от сградите са собственост на финансови компании, инвестиционни фондове. У нас обаче това липсва. В следващите месеци у нас обаче може да се появят цели сгради с жилища, които се отдават под наем в платформи за краткосрочни наеми като Airbnb. Инвеститорите имат интерес към подобни имоти и предприемачите се очаква да отговорят на интереса. Това ще бъде положително развитие за този сегмент, защото сега имотите, които се отдават в Airbnb, са в сгради, където има дългосрочни ползватели, собственици или наематели и това често води до създава проблеми. И не на последно място, идването на повече инвеститори в България може да доведе и до изграждането на развлекателни центрове. След затварянето на София Ленд в българската столица, липсва място, където може да отидеш с приятели или с семейството си и да се повеселиш цял ден. Това обаче скоро може да се промени. И на финала на днешното издание, господа, иска ми се да обобщим
динамиката на последната една година. Говорихме за криза, за възможности, за тенденции в бизнеса. Как се промениха тенденциите в секторите, в които работи всеки един от вас, инженер Шопов? Като изключиме дискомфорта и стреса в личен план, именно от тази неизвестност, предизвикана от пандемията, страха за живота, собствения на близките, на съгражданите, в бизнес отношение тя беше много благодатна за строителния бранш в областта на жилищното строителство. Първо, правителството прояви разум и не наложи рестрикции върху бранша, с оглед, че се работи навънка през големи разстояния, а и че всеки трети българин е зает в строителството. Също така, много интересно, търсенето се е повишило с 12,5% през тази година, през изминалата година. Не, никак малко. Това съвсем не е малко за бранша. Това го отдаваме на много причини. Първо, че всеки има нужда от жилище, независимо дали ще живее под наем или ще живее в него. Големите градове се увеличават, София се увеличава с 5% на година, т.е. има обективна необходимост от тази стока жилища. Т.е. хората трябва да живеят някъде. Вдига се стандарта и изискванията ни от по-малки жилища, отиваме в по-големи, от панелни в ново строителство. Това предопределя това засилено търсене. А също така, че се убедихме през годините, че най-сигурната крепост на нашите спестявания и финанси, това е недвижимостта. Недвижимите имоти, да. Цените, както прогнозирахме, се качиха в рамките на 7%, което не означава, че печалбата на строителния предприемач се увеличила, защото реалната инфлация при нас стига дори до 10%. Каква обаче е прогнозата ви за динамиката на цените? Говорим сега, казваме, се увеличили с 7%, но как ще се движи пазара според вас? Ще ви кажа, значи, на база фирмите, които членуват Националната асоциация на строителните предприемачи, а и моята собствена компания Тобо, на база 25 години работа на пазара, цените са се качвали с 7% средно на година. И аз смятам, че тази тенденция ще продължи за големите градове в България. Нали, с пикови падове, но средно 7% на година, което е в рамките на реалната инфлация. Това е интересно, защото при нас част от продуктите, които влагаме в строителството, достигат повишение на цените до 10% и повече. Със сигурност интересна е тази динамика. Ще продължим да я следим. Господин Ангелов, каква беше последната една година за инвестициите в недвижими имоти? Изключвайки лошите неща и на ограниченията, които бяхме подложени, в бизнес план годината беше изключително динамична. Средата, в която работим ние и платформата на Spotify Finance, имаше много големи промени. Знаем, че ние предлагаме услуги за инвестиции, и то в недвижими имоти или в строителни проекти. Всичко, което се случи, доведе до, както споменах и по-рано, до една по-френдли онлайн среда на хората. Тоест хората започнаха да участват повече в онлайн операции, търсенето в онлайн на неща, запознаването с нови проекти и така нататък. Тоест средата стана по-приемлива за тях. Има повече хора, които използват всякакъв вид платформи. Второто, което е гледна точка на инвестициите. Инвестициите също се увеличиха. Не случайно колегата каза, че в сектора виждаме за движими имоти увеличение с 12,5% на търсенето, увеличаване на 7% на цените. А това де-факто е следствие, може би, на част от това, че има хора, които започнаха да инвестират своите парични потоци, които не бяха ограничени, нали, на някои сектори нещата се случиха много зле. Има сектори, които се развиваха и инвестициите започнаха да се увеличават. Всеки започна да търси да инвестира в нещо. А в България, при един слабо развит капиталов пазар, другия сектор, който стана добър и там, където се търсеше инвестиции и се знае, че има добра доходност, беше инвестирането в недвижими имоти. Затова и тези три неща съвкупно доведеха до увеличаване на потреблението на такива платформи, инвестицията чрез такива платформи и то в недвижими имоти. Най-интересното, може би, е не как се отрази до момента, а как ще се отрази от тук нататък. Защото пандемията и COVID-кризата, тя има различни фази. До момента, каквото се е случило, коментирахме от тук нататък нещата, които ще се случват, може би наистина ще бъдат пак в
положителен аспект върху сектора за недвижими имоти и в сектора за инвестирането. Защото всички фактори, които наблюдаваме в момента и тези, които ще се случват, като че ли водят до все по-увеличаване на цените на имотите. Първо, споменахте за влизането на България в еврозоната. Там очакванията са големи също за развитието на недвижимите имоти, тъй като ще се освободят големи ресурси, които ще трябва да инвестират в инфраструктура. Второто, което е отново това, което остава примамливо за инвестиране, пак е водещото са недвижими имоти, защото, както каза и колегата, очакванията за оттук нататък за инфлацията, поради големите държавни разходи, поради проектите, които се правят от правителствените проекти и ще се правят, са за насочени, за да се стимулира икономиката. Всички фактори, може би ще видим една по-висока инфлация от нормалното, което ще създаде така наречените парещи пари. А парещи пари в България най-голям дял имат за инвестиране и се насочват в недвижимите имоти. Хващам се за думите ви и оставям с впечатлението, че до момента някак си приемаме пандемията като тласък. Господин Рашев, така ли е? Аз не мога да кажа друго, освен динамиката, с която всички ние се сблъсахме на последните повече от 12 месеца. Реално ни даде възможност да обърнем внимание на много различни или да използваме много различни канали за комуникация с нашите крайни потребители, с нашите клиенти, с нашите бизнес партньори, ако искате. Това е момент. Всяка една криза, знаете ли, дава възможности за развитие. И по-скоро това е въпрос на психология, според мен, как човек или по-скоро доколко човек е устойчив в една такава, ще го нарека, ненормална ситуация, в която живееме, една такава несигурност, която не знаеме кога ще приключи. Надяваме се всички да е по-скоро, да е по-бързо, но все още не е ясно. Аз затова обичам да казвам, да цитирам по-скоро един много известен човек, който е казал, че не най-силният, а най-бързо адаптиращият ще оцелее. Успяваме ли обаче да вървим с темповете на кризата? Адаптираме ли се? Аз смятам, че да. Успяваме. И това е посоката. Защото не само физическото здраве е от най-важните неща, разбира се, то е много важно, но също и менталното. И човек трябва да обръща много внимание или работодател към служителите, към своите приятели, семейство и на този аспект в този момент на криза. Това със сигурност е много важно и за благосъстоянието на бизнеса. Безспорно. Доцент Недев, през вашия поглед, как премина последната година и малко вече? Безспорно, кризата през последната година засегна всеки един от нас. Всеки по някакъв начин отрази някакви промени, предстоят още напасвания. За бизнеса мога да кажа, че той освен по-динамичен, стана и малко по-сложен. Рисковете нараснаха малко повече, главно с доставките на суровини, с възможностите за реализация. Вярно, че каналите за комуникация се промениха доста бързо и интернет пространството компенсира това, което не можем лично да си кажем. Но на практика стана по-сложно и според мен и малко по-трудно. Но няма да е бизнес, ако не се справя с трудностите, така че трябва просто да се справим. Разбира се, благодаря ви, господа. Така, завършва второто издание на проекта на Bloomberg TV България, Tech 21. Благодарим ви, че бяхте с нас.